подхранване през януари с суха храна, питка на семейство, което е с една изолирана майка в изолаторна хмара. Състояние на семейството към момента: има достатъчно количество мед, но въпреки това подавам около половин килограм питка, без прашец или някакви други специални добавки. Отново изолирана майка. Състояние на семейството през януари. Има достатъчно мед, въпреки че пчелите са се качили в горната част. Вижда се, че има достатъчно количество мед. Майката е в изолатора, няма да я безпокоим. Слагаме приблизително, не приблизително, а точно 1 кг суха храна. Не правя реклама на никаква фирма, просто такава съм си купил, такава имам. Оставам леко отворено в задния край, за да става естествена вентилация. Горе-долу 2 см. Така, семейство, което е изолирано с две майки, зимува с 2 майки. В ляво се вижда изолатора на хмара. Ето единия. На другия през една медова рамка е закачен, в случая със свинска опашчица, отдолу върху нормална рамка, горната и част. Семейството е стеснено на общо 5 пити отгоре и 5 пити отдолу, като между двата изолатора с двете майки имаме медови пити. Оставаме един килограм фонда за всеки случай и покриваме плътно с найлон. Състояние на семейството: едно от всички, с изолирана през месец август, в началото на месец август, 5 август, майка в изолатор на хмара. През месец януари картината е тази. Майката е в изолатора в средната рамка. От двете страни имаме